Здравейте! Имам много хубава новина, която искам да споделя с вас. Току-що ми звъннаха от посолството. Ще ми дадат имейла и телефонния номер на нейния служебен адвокат. Казаха ми, че до час. Току-що приключих разговора и нямам търпение да го споделя с вас, защото това е един много изключително голям напредък. Ще ми изпратят телефонния номер на нейния адвокат и неговия имейл. Ще пробвам да звънна да видя дали ще се разберем на английски. Ако не, почвам да чаткам имейли и дано комуникацията да ми е по-бърза с него. И така, попитаха ме между другото дали ми трябва на мен адвокат. На мен за какво ми е адвокат? Аз нямам тази възможност, така че не знам, но стискайте палци да разбера още повече информация. Другото, което малко ме притесни е, че ми казват от посолството, извинявам се, че в деня, в който аз отивам уж за делото, няма да е тогава делото, което не е окей. Аз видях писмото на приятеля и там пишеше датата, пишеше и час, пишеше и кой съд, защото там са на много сгради. Не знам точно какво ще стане. Всичко ми е платено вече. Няма отказване, няма връщане. Дори и да отида само за 2-3 свиждания, за мен пак е много. Така че стискайте палци и чакаме добри новини.